Знаете ли, че в Китай хората поръчват безумно реалистични силиконови жени като луди, докато вие си купувате ежедневни неща онлайн? Хората там получават истински човекоподобни силиконови кукли, доставени директно до вратата им. И да, толкова е шантаво, колкото звучи. Това не е някаква шега или странна ниша, а истинска тенденция, която набира скорост в момента. Хората получават тези компаньони в гигантски кутии и честно казано изглежда малко зловещо. Когато направите поръчка, можете да персонализирате буквално всичко. Главата, устата, типа тяло, дори пола. Някои си падат по супер пишни мъже, но повечето хора избират невероятно реалистични жени във всякакви форми и стилове. Защо тогава правят това? Много хора в Китай живеят сами или се борят с социалното взаимодействие. Вместо да се справят с тази самота, те просто си поръчват приятел, с когото могат да се отпуснат. Хранят се заедно, говорят си, дори спят до тях. И да, понякога стават малко по-лични. Разбирате идеята. Целият този пазар на кукли експлодира в Китай в момента и за някои самотни хора това всъщност има смисъл. Мислите ли това за нормално? Напишете ни в коментарите. Абонирайте се, споделете и харесайте за още интересни видеа.